You have been here. Здравейте, банда, това съм аз, Бертона, и е време да продължим с Banishers в Ню Еден. В последния епизод успяхме да разпитаме абсолютно всички в Хараус Хамлет, което беше доста дълга и тежка задача, но все пак успяхме да научим страшно много за района, за хората наоколо и въобще какво се е случило и какво вероятно ще се случи и занапред. Днес ще се занимаем с странникът, на който попаднахме и който очевидно е обладан от духове. Да, стига толкова приказки, скачаме в играта, за да видим какъв дух го гони пък него. Така, от тук трябва да потеглим право надолу и да открием въпросният обладан от духове човечец. След което ще ни се наложи да излезнем малко или много извън селото, защото набелязах на едно място, на което трябва да отидем. Което е задължително да отидем всъщност. Така, тук няма нищо. И въпреки, че знам, че няма нищо, все пак обикалям. Тук сме. Започваме с случая. Това нещо не сме го прочели за сметка на всичко останало, което прочетохме в предишния епизод. Може да намерите линк горе в дясно. Там прочетохме доста в тази стая. Гневното писмо на Александър. Знам, че беше ти. Знам, че ти разпространяваш всички тези слухове. Знам, че ти си казал на Рут за това, че съм нарушил обещанието си. Какво по дяволите ти има? Ти съсипа моята репутация, моят живот, моето бъдеще. Ти ме намушка, твоят собствен брат, в гърба, твоята собствена кръв. Знаеш ли какво биха казали нашите родители, ако разберат? Те щяха да те изхвърлят като миризлив плъх, какъвто всъщност си. Ти не заслужаваш да носиш името Уотсън. Отивай в канавката, куче такова. Целта на живота ми ще бъде да направя твоя живот ад. И когато умра, ще те преследвам. Окей, май вече знаем кой е виновен в цялата тази ситуация. Should have been ours since the beginning. You know it's true. Ключ. За къде е този ключ? Нямам никаква представа. Още едно писмо. Любовното писмо на Кейлъб. Рут, отдавна обмислям да ти изпратя това писмо и мога само да си представям как би могло да те нарани. Но аз вярвам, че прикриването на истината е лъжа в очите на Бога. И дори е грях, ако претендираме, че нищо не се е случило, просто за да ни е по-лесно на всички. Александър не ти е верен. Той се вижда с Харлот зад гърба ти. Ето, истината излезна наяве. Отдавна съм запознат с покварата на Александър. Той може да е харизматичен и с бърз ум, но душата му е развалена и Господ го дохвърля. И без значение какво иска да каже градът за теб, аз знам, че ти си чиста. Знам, че душата ти е непокътната, светла и чиста. Уважавам благодатта и чистотата на твоето сърце, както се вижда от твоите думи и действия. Светът бледне около теб и любовта ми неспирно расте. Домът ми е винаги отворен за теб, скъпа Рут, както и сърцето ми. Кейлъб Уотсън. Being courted by two brothers at once rarely ends well. Personal experience. Don't go there. Fear not. Ето, даже имаме и парченце. Да, предполагаме на Рут. Да, точно така. Това е на Рут с парче от нейната руса коса. Успяхме да минем и в задния двор. Debrief my bond down house. Why keep it here? Не е ясно. Има доста неща тук. What's this? It's not metal, not wood. Bone. It's bone. Lovely. Вау. Погребални думи. Събрали сме се тук заради смъртта и последващото погребение на Александър Уотсън и Рут Уотсън.
съпругата и братът на обощарят Кейлъб Уотсън. И двамата умрели трагично в пожарът на къщата на Уотсън и погребани с почит пред Кейлъб и неговите приятели, както и съседи, и пред очите на Бога. Ще запомним Рут като отдадена съпруга, мила и нежна пред цялото ни общество. Александър, който познавахме като проблемен човек, често посягаш към бутилката, който създаваше много проблеми и грехове, но в последните си мигове получи изкупление, като се втурна без дори да помисли в пламъците, за да спаси живота на жената на брат си. Молим се за техните души пред Бога. Добре, Ruth and Alexander Watson, the cobbler's wife and brother. He's surely haunted, but where's the ghost? I think we need to talk to Caleb Watson. Хайде да говорим с него. Fear not. Има ли още нещо, което можем да видим тук, да открием? You done enough sniffing? Tired of the smell of your own arse? You said you had no secrets. That was a lie, am I right? Everyone has secrets. I can smell your secrets from here, mate. A pox on you. And a pox on your questions, too. You'll not take him head on. You must take your time. Outflank him. Защо пазиш кости? There's burned debris out back. I found bone in it. Where does it come from? You must have little business if you spend your time sifting through my rubbish. It came from the house. Probably. Да, намерих също така и любовното писмо. I read your letter to Ruth. It's clear you loved her. Were you telling the truth about Alexander's infidelity? My name is Caleb Watson. And before God and all present, I swear that the letter I wrote to Ruth was a load of shite. Lusting for his beloved Ruth, I set out to ruin Alexander's name, 'cause I'm a greedy little prick. You're frank. You don't sound like you regret it, though. No, the past's the past. Dead and buried. My brother is but a lingering memory. Този заслужава да бъде бенищнат поне за момента. Така, намерих също така и погребалното писмо. It was terrible what happened to your wife and brother. Might help if you'd mentioned it. You must be grieving. Do you mind if I ask where they're buried? Shite on me shite bag brother, and shite on you too. They're both deep in the dirt up at God's Acre, and I'll speak no more of it. What's going on at God's Acre, Caleb? Shite off with your God's Acre, and good riddance to both. God's Acre concerns you not. You need to tell me what happened here. Stop hiding. Nothing happened. Buried. Buried. Oh, quiet you. And you can shite off, taking your nothing happened with you. Whatever happened, it happened at God's Acre. Тук има нещо определено. Така, двамата братя не се харесат особено. И за да я спечели за себе си, той е обърнал Рут срещу него. Това, честно казано, Watson Family. Той е умрял, за да спаси Рут. This is wrong. It's wrong, I tell you. Все още не сме приключили с задачата. Явно трябва да открием нещо навън. Окей, тук вече можем да се телепортираме, което е супер. Тоест не да се телепортираме, да се преобръщаме. Да видим тук долу на плажа нещо интересно. Soul Shard. Един брой.
че има нещо. Thoughts on Caleb? You first, young man. Може би е Haunted преследван. to the point of madness. Ruth and Alexander, maybe? Maybe. But something feels off. We jump to no conclusions. Instead, we gather proof. Тук имаме още някаква фермичка, което е любопитно. Така искам да видя само дали и тук има нещо, което бихме могли да сме пропуснали. Тук има слизане надолу. Така от тук идваме. Всъщност, дали? Да, точно така. Ще влезнем в тази къща, защото все пак не е на път. А пък нашата задачка предполагаме още някъде натам. Ще влезнем. This requires a key. Не можем да влезнем тук. Все пак искам да проверя дали няма път от някъде нещо. Въпреки че пише, че трябва ключ. Има някаква пролука, тясна. И дебела стена. Май, открихме мястото. God's Acre? God's Acre. Чудно. Тук сме. Така, от тук няма как да минем. Поне така изглежда. Но там сякаш има таен път. Ще сляза на бързичко. Просто за да проверя. Защото тук ми се струва, че има някакъв проход. Не. Само ми се е струвало. Там има нещичко. О, ще имаме такова Прокълнат съндък. Тоест ще трябва да намерим няколко от тези лилавите неща. Сребро. Има някаква активност. Мисля, че стигнахме там, където трябва. Доста странно място. Here we are. Let us find the graves of Alexander and Ruth, and whatever got Caleb acting so strange. Така, тук трябва да погледаме внимателно, защото очевидно инспект. Someone's been doing some undertaking. In Nю Еден, there's much to be done. И там има нещичко в онзи ъгъл. И ще трябва да го вземем при всички положения. Ау! Think you could take on a ghost?
some of this. Watch out! Spectre position. Не съм съгласен да има такъв спектър позишън. Я да съберем всичките тези нещица, които успяхме да си спечелим, и чак тогава ще продължим нататък с проучванията. Ruth Watson. There's another grave beneath it. Окей, ще отидем и там. The Farmer. Но първо да разгледаме тук какво има, да не изпускаме много. Grave robbers. Yes, but what exactly were they stealing? We better stick around. Има нещо странно, което се случва тук. Decoys to distract wayward specters. Rudimentary. Someone's had a little training. Окей, тук има и някакви други неща. Може би няма да е лошо първо да отидем и да случва с проблема. Това беше лесно и бързо. Тук. Тук някой твори. Определено е така. Долу има нещо, но не се слиза от тук. Можем ли да стрелнем някъде по нещо? Не. Ще заобиколим. Добре, всъщност бързо беше. If undertakers did this, they should find other work. I doubt there's a job on Earth that suits whatever did this. Ето и още. Here did lie Alexander Watson. Did Caleb take their bodies? Someone did, and he's at the top of my list. Well, they made quite the mess. Perhaps the decoys may show us the way. Follow the path. Don't get too close. I'll try. Добре, трябва да продължим. Тук надолу нямам никаква работа. Лека по лека ще стигнем до истината. Там имаме пряк път. Я да видим. Първо да стигнем до него.
Не. Не е тук. Значи трябва да завъртим още. Hogging all the fun. That's what I was talking about when I said don't get too close. Изядох един тупаник, ама не беше нещо супер страшно, така или иначе. Добре, това не можем да го щупим. Тук трябва да е прекия път. Demonology. I should have known. Не. Супер. Получихме още някакви нещица. God's green hell is this? Fight now, talk later. Wow. It's stronger now. Brace yourself. Watch it. That harvester switched form. Physical to spectral. There's a hand. Ask for help if you need it. Този би е много лошо. Crows incoming. Be ready. Добре, мисля, че... Crows incoming. Ау. I'm right here. A vicious scourge that despises the living. In these lands, what a surprise indeed. Shrines now, with bones. It's like Lady Blackwood's boudoir around here. Old emotions are trapped here. Oh there, fella. You're nasty, aren't you? Nasty, yes, but also shoddy. It's very poor work. Не можем. Трябва ни още нещо. Are you sure we didn't miss anything? With a bit of luck, we'll find what we need. Все още не сме готови с тази задача. Интересно. Ето го и този пряк път, за който бях тръгнал още сега. Работа е там, че трябва да открием въпросната бележка. Може би е някъде долу, да не сме я видели. Нямам никаква представа. Има ли нещо, което да не съм видял тук? А, там има нещо. Но и тук видях нещичко за дърветата.
Така. Тук има нещо, да. Did you feel that? It's close. Това трябва да е нещо като пергамент. Това е наръчник за мощна магия, която съживява. Тоест, по-скоро ритуал, който съживява. What is this? It looks like a butchered version of the ritual of Lesser Palingenesis. The ritual of... that ritual? The one that brings someone back? That ritual? Yes, that ritual. Точно този ритуал, да. Добре, ние от тук дойдохме. Чакай сега. Охо, това ще да го изпуснем. Още един секрет. Второто заселване на Ню Еден, 1672-1677 година. Вторият опит за заселване на долината Ню Еден е достигнало планините през лятото на 72 година, 1672 година и е била щедро финансиране от богато бостънско семейство. Основната цел на тази експедиция е била да добият ценните метали, открити преди 35 години от първите заселници. Точно през този втори опит е бил и опитът за построяването на първото кметство. Форт Джерико е бил създаден, за да защитава мините и миньорите в планината. Също така е бил построен и голям док в Ню Еден, за да може да посрещне по-големи лодки, предназначени да изпращат мед и други блага до далечни пристанища. Всички тези конструкции са били финансирани от Бенджамин Блайт, който също е имал доста екстравагантна къща. Почти имение, което все още съществува, въпреки че е изоставено в днешни дни. Построено е близо до Форт Джерико, за да задоволи неговата любима жена Етел. За няколко години всичко изглеждало много добре за заселниците и колонията разцъфтяла, но отново бедствието ударило. Изглежда донесено от някакви странни изпарения и лош въздух, идващи от централното блато, което се е било разраснало доста. Смъртоносна епидемия заличила втората вълна от заселници за няколко месеца. Ако разчитаме на моите проучвания, учелник, наречен Богът Страх, Лот, който е живеел в дивото, се е опитал да предупреди заселниците за лошото влияние на блатото, но той не е бил послушан. През 1677 година вторият опит за заселване се е провалил и за няколко години долината отново е била върната на карваните и вълците. Разбира се, като изключим няколко трапера, които са останали в дивото, Богът Страх Лотърбъри, който оцелял още няколко години, и няколко изолирани фермери, живеещи близо до бреговете на морето. Противно на последния учелник, съмнявам се, че тази болест редовно удря долината Ню Еден като някое зло или пък злонамерена природа. По-скоро съм сигурен в това, че тази долина е нещо като огнище на епидемии. И не е случайност, че местните племена го избягват толкова дълго време. За да се изгради едно безопасно и постоянно селище в Ню Еден, хората трябва да пресушат растящото блато и да бъдат наистина внимателни за каквито и да е инфекции. Това отново е от Дебора. Супер, още един секрет, още един колектабъл по-скоро е по-правилно да се каже, и вече можем спокойно да направим ритуала. Манифест мисля, че трябва да е. Добре, не е това. Хекенинг. Тоест някакъв спомен да извикаме. I raise for now the veil of shadows. As flesh unto verb, Това е. as verb
unto heart, as heart unto flesh. Death's knot is unsevered, and I shall cut it. Caleb Watson invoked a ghost without a body for it to inhabit, so it took his. Caleb is no longer Caleb. He got the wrong ghost too. He used pieces of his wife and also of his brother. Ruth, Alexander, Caleb could be any combination of them in there. Let's go find out which. Интересно, мен по-скоро ми изглежда да е някой по-страшен. Hunting Cases. Няма да видим ти какво. Имаме някакво заключение относно него. Да, Кейлъб, който се е опитал да призове неговата жена, всъщност е приключил до такава степен, че е призовал брат му, който го е мразел. Трябва да отидем и да говорим с Кейлъб. Я да видим тук в картата какво се случва. Има няколко места, на които не сме били и трябва да отидем. Въпросът е... Окей, това не е активирано. Странно, можем ли да стигнем до там? Ако минем тук през този път. Това също можем да го докопаме. Я да отидем да хванем първо това, ако ни е възможно, и след това ще отидем при Кейлъб. Кейлъб е лесен. Знаем къде е. Тя да го маркираме това чудо. Долу вече бяхме, нали? Не съм много сигурен, нали бяхме там долу. Не. И да сме били, не е там нашият път. По-скоро е в тази посока, в обратна посока. Нещо сме изпуснали зад нас, което не е окей, трябва да го хванем. А къде? Сам. О, там през портала. Да, тук със сигурност не сме минавали. Което означава, че... Това трябва да е шорткът, който ще си отворим със сигурност. Лесна работа, не знам за мен какво има. Не беше нещо, кой знае какво. С тези неща, които събирам в интерес на истината, би трябвало да имам достатъчно енергия. Тоест не енергия, ами материали за следващ апгрейд. Няма да видим къде сме. Да, тук трябва да се качим горе.
За да се качим горе, предполагам, ще ни се наложи да минем по този доста опасен път. Добре, тук има за слизане. Трябва ми само още едно такова нещо и съответно да открия и къде е? Там трябва да отидем. Добре, с това до тук добре. Интересна истината. Там е другият кратък път, таен път. Искам да видя това към къде ни води. Да, все още не сме стигнали по... Трябва ми още едно от тези. Но някак си не го виждам. Мисля, че 2 съм взела, не 3. Лесно ще виждам. Да, трябват ми 3 броя, аз имам само 2. Тоест трябва да има някъде наоколо още едно. Което... все още успява да ми се изплъзне. Но ще го открием и него. Така, тук горе вече проверихме. Мисля, че е време да отиваме и да приключваме случая с Кейлъб. А, ето го бе. Открихме го. Вече спокойно можем да отиваме. Пак ще трябва да се поразходим, но ще можем да вземем това, което ни трябва. Нашето следващо парче от оборудването. Да се надяваме, че всъщност няма да е оръжие или броня със сигурност, а по-скоро ще бъде някоя брошка, пръстен или нещо от сорта. И Unbounding ритуал. Unclean spirit, leave now. Ей! Да видим какво си намерихме. Чарм. Защо трябва да се бутам от там, като мога просто да скоча от високо? Мисля, че тук имаше някъде възможност. Не. Еми ще пообиколим. Какво да правим? И да кажем, че е време да отиваме наистина. Към нашата цел. Тук също има какво да направим. Там имаме също лагер, който трябва да открием. А има доста неща, които трябва да направим. Ще направя един епизод, в който обикалям навсякъде. Ти си. Тъжно. Тук има ли нещо? Не, просто трябва да си...
I suspect it's beyond me. It's not, but we agreed you won't need it. Besides, Caleb's work was poor. Your work is good. A ritual like that. Good is not a word that comes to mind. Все още нямаме ключ за тук. Никой не ме напада. Тук ли беше господин обущар? Hush now. All is well. Nothing bad will shite off. We've been to God's Acre. Quite a tale it told us. You're not Caleb, are you? Or at least not entirely. Ah, can't fog you. Alexander Watson. Long tale short, Caleb tried to bring his dead wife back. And I live here now. So many questions. Where to even start? Ами да видим какво се е случило всъщност. Как се случи? He was trying to bring his wife back. How did you end up in the mix? Caleb made a fine cobbler, a poor brother, a worse husband, and a truly terrible witch. The ritual went to shite, because... of course it did. Do both of you share Caleb's body? Share? No. This house of flesh is mine. But because I am a generous man, I allow my brother to live in the cellar. We were twins. I was the rotten half, they said. But who's the rotten half now? There's something else you should know, if you don't know it already. I'm not alone. I completed the ritual. My darling Ruth is in here too. Да, с Кейлъб дизардист, дали го заслужава? Caleb was no saint, but this is hellish grim. Does he deserve it? Aye, he does. And it's not like I killed him. He's alive in here somewhere, watching me ruin his name. He can hear me now, destroying his reputation, as I had to hear him destroy mine when he painted me a fornicator. How nice. He took our love, Ruth and mine, and killed it. Now our love's reborn, and he can do naught but sit and watch. Caleb was a cad. Shite on him. Let him suffer. Не съм много сигурен, че трябва. А относно твоята... смърт? You died trying to save Ruth from a burning house. True. True. Добре. Наистина е гаден начин да умреш. Но къде е бил Кейлъб? Няма е гаден начин да умреш. I'm sorry. There's an awful way to go and so young too. You deserve better. We deserved better and now we have it. And with it, Caleb gets to make amends. For he did nothing. He stood and watched us burn. Caleb's name was ruined then. We're just putting the boot in. Защо държи Рут тук? You used the ritual to bring Ruth's spirit into Caleb's body. Why? Love moves a soul to strange endeavors. We deserve a better life. I set myself to claiming it. Какво е желанието на Рут обаче? I understand your anger. More so your desire. But what of Ruth's? Did you consider what she wanted? Caleb stole a life from me, but he also stole Ruth's voice. She shrank beneath him. Of course she wanted a second chance at life. I'd like to hear this from Ruth. May I please speak with her? No! We've carved ourselves out a little happiness at last. I'll not have you break it.
Please, leave us alone. Give us this. We need to speak to her, one way or another. If he won't tell us anything, perhaps the house Ruth died in will. Нека да попитаме какъв е света наоколо. You're well placed to see what goes on around here. Help me out. Have you seen anything noteworthy? I've made a point of keeping people away, but I seek things. And I take note. Тя ми кажи за Лами. Lammy Haskell. Any thoughts about him? The Haskell boy? What about him? He's weird. Talked with Caleb about nonsense. Both of them were full of shite. Мета. What's your take on the governor? My brother gave him the glad hand act, and the governor lapped it up. Haskell's opinion of himself is far too high. To win his favour, you need only prop him up. He dragged my name through the dirt. Shite on him, and his so-called eloquence. What use is a silver tongue when your heart is yellow? Добре. И за заселниците? Tell me about folk here. Who stands out for you? What think you of them? What think I of they who shunned me, gulled by my black-mouthed brother? What think I of malicious fools for whom I had to die to be redeemed? I'd say a curse upon them. But 'tis too late. The curse has already come. И за колонията? How goes the settlement, would you say? It's going to hell in a shitting handcart. Not that I care, mind. But there's sport in guessing who shall live and who shall die. Hope they find that witch, though. Can't have witches about the place doing the devil's work. I'll be leaving you alone for now. Alone? Not really. Hush now. Да, има логика. All is well. Добре, тук нещата са интересни. Тоест ние Александър и Александър. Nothing bad will ever come to us again. Все още не сме Ruth научили and всичко. Alexander are having an affair in her husband's body. I can't find an angle where that isn't just plain wrong. Something feels wrong. Something about Ruth. If we find the ghost tie, we can talk to her. Изгорялата къща е ето там. Тази, която ни трябва. The house that burned down. The roof fell in with them inside. There's a lot of debris. Но не можем да влезнем от тук. Трябва да намерим път към къщата, което не мисля, че ще бъде много лесна задача. От някъде трябва да има пролука. Нещо, ако успеем да щупим, да стреляме. Дори от тук не мога да вляза. Там има още една стена, която дори не мога да щупя. Но това, което ми хрумва, че няма да от тази страна. Тук долу мисля, че имаше опция. Въпросът е, че сега ми дава. Предишния път, когато дойдох тук, това не беше позволено. Let me clear a path for you.
Долу има и док. Ето няма нищо скрито. Ще е готино, ако има нещо скрито. Тук имаме пролука, през която можем да влезнем. От тук също можем. Аха. Добре. Явно не можем. Имаме ли начин? Там можем да се покатерим горе. Не, обърках. Това е много готино измислено, защото тази каруца на практика може да се ползва за две неща едновременно. Добре, явно нещо бъгва, трябва още малко да се избута. Явно избързах. Това е дневникът на Рут. С Кейлъб имахме още един разговор тази сутрин. Отидох да се поразходя и когато се върнах, го заварих да плаче в градината. Той ми се извини и аз доста се разстроих. Той е мил и романтичен, а също така ме изслушва. И това е причината, заради която се омъжих за него. Но понякога се чувствам некомфортно. Той е мой съпруг, а аз негова съпруга. Жена, която трябва да бъде обичана, а не просто да бъде гледана като икона. Така била работата. Лошо, Кейлъб. Много лошо за тебе, приятелю. Time must be nearby. Идва ми една приказка, малко така по-пошло и груба, ама все пак козата си сака пръч. Това да го щупим, можем да излезнем. Недовършена книга за птици. Страхотни ръчно направени илюстрации, описващи птиците на Ню Еден. Към нея са прибавени и пера, които пасват на рисунките. Готова? Не точно. 2 страници са без пера. Някакъв гарван костотрошач и някакъв гул херинг, което е предполагам. This work shows real sensitivity. Кейлъб? Maybe. Not Alexander. I suspect we've just learnt a little about Ruth. Тук трябва да има и нещо друго. Ето. Сърцето на Рут Уотсън. Обгоряно човешко сърце, което някога е принадлежало на Рут Уотсън. Пропито е с есенцията. Of course. Ruth's heart binds them like a bushel of rotting corn. Да. И от тук вече можем да излезем спокойно. What do you have there? Stop right there, you rank rump! Whatever you found, it ain't yours! You buried Ruth's heart in the ashes of the house that killed her. I find that odd. You, a ghost, went digging in the ashes of a dead woman's house. You're ill-positioned to call me odd. Don't think I haven't felt your presence before. Stow your tongue while I speak with Ruth. Ruth, can you hear me? Can you speak? Puck off and die! I'm in charge here. No. Hush ye, Alexander. I'll speak. I'm Ruth. I hear you. I'm Antea Duarte. We're here to help. I'm glad. Please, end this nightmare. Help me.
Go to hell in a bag of shite. We're fine, and you have not the right. You hear? You've not the right. Смятай каква лудница е. В този има два духа, не един. Духът на Александър Уотсън държи като заложник духът на Рут в тялото на Уотсън, т.е. на Кейлъб. Леле мале. И... Make manifest. Her heart! Give it back! I must summon you. No more does he silence me. We may speak. Help me, please. Добре, да попитаме за писмото на Кейлъб. Кейлъб, може би. Caleb's letter changed your life. How did it feel at the time? It tore me in two. I loved Alexander, but I deserved to marry a man who would be true. Caleb seemed decent. I believed he loved me. I thought I'd married the better brother, but I'd married a liar. A liar and a devil. And yet, not even he deserves this. No one deserves this. Как я е заплашил Кейлъб? Или добре, как е разбрала всъщност, че го лъжи? When did you learn that Caleb had lied to you about his brother's infidelity? Who goes worse shod than the shoemaker's wife? There was no one moment. One day I knew what he'd done, and knew I'd known it for the longest time. Alexander had his flaws, but he loved the whole of me. Now I'm sewn into a festering sack with the quivering remnants of my husband and the angry ghost of his dead brother. Please, let me out. Кой каза ритуала на Кейлъб? Who taught Caleb the resurrection ritual? To say it was taught would mean he'd learned it. He read it off a page. As a sorcerer, Caleb makes a fine cobbler. The thing about Caleb, he was a good listener. As he worked, clients would bend his ear. The Haskell boy, for one. As Caleb pinned the governor's shoes, young Lammy would talk magic. Nonsense, really. But Caleb was listening. Добре, това е интересно. Wait, Lammy Haskell gave Caleb the resurrection ritual. After Lammy mentioned the ritual, Caleb became obsessed with it. He begged. Lammy, in his misplaced generosity, gave it. Caleb was intent on dark work. Lammy furnished written instructions. Ruth, your husband Caleb's botched resurrection ritual brought you back, but allowed his brother Alexander to take you hostage. Once we deal with the Watson brothers, you shall be free to ascend. Do what you must. I'll suffer it if it leaves me free to go. No! We can stay. Please, Ruth, let us stay. Look at you. You're counterfeit, a sham of a thing. Your so-called life is no life at all. Caleb lied and stole your love. But when the time was right, you lied and stole his body. We're ending this nonsense now. Я да видя сега. Можем евентуално да го възнесем един път, да го възнесем един вид, да го прогоним или да блейнем Кейлъб и по-скоро ще ги освободим, защото в крайна сметка те там са и Александър, и Рут, и още... Пък и рядко го правим. Alexander, you were wronged, but Ruth owes you not. Not her life, nor her death. I'm not my brother. I am the man who runs through the burning house.
Да, и това е причината също. Ruth owes us nothing. But my love is true and his is not. Your love's not measured by what you win. It's measured by what you're willing to let go. I'm sorry, Ruth. You deserved better. Better than him. Better than me. Send me away, Banisher. Let the devil stoke the flames of hell for me, and we'll see if I burn. Take your head out your arse. You're not that important. Right, hold still, both of you. Let me pry you all apart. You have been here. Това е една от причините. Също наистина е ядосан и така нататък, но е бил мега предсакан. Пък е скочил в пламъците, за да я спаси. Добре. Are they gone? Am I speaking with the cobbler, Caleb Watson? That you, Caleb? I think... yes, that's me. Or it was me, once. For my bastard brother was my hollow keeper. You're not entirely innocent, though. If you'll permit the unfortunate expression, there was more than one of you in it. Aye. You were in it too. He ruined my name, ruined my flesh, ruined my wife. You gave him a pat on the cheek of his arse and sent him on his way. I am an imperfect man. My brother was a bastard and sly, and he tricked you onto his side. What does that make you? I too am an imperfect man. I have mercy and patience in limited supply. Let's not test those limits further, eh? Общо взето, той се е заслужавал да бъде... заслужаваше да го блейнем. I mean, we've seen some horrors, but that... This is the work. You're right. There's nothing I'd rather be doing. That was something. Don't take it to heart. Their choices are not your business. Our choices are my business. And their consequences too. Don't waver. We could win a battle, but we can't win the war. Nobody should conquer death. And we don't want to pay the price of trying. Aye. I hear you. Good. Now, let's see what Lammy Haskell has to say about raising spirits from the dead. Добре, тук имаме доста работа, така че спираме до тук. Ще говорим следващия път с кмета, ще говорим с сина му и оттам насетне ще видим на къде ще ни отвее вятъра. Надявам се това, което видяхте, да ви е допаднало. Ако е така, не забравяйте да харесате, да споделите с приятели, да коментирате какво ви допадна в този епизод, тази серия. И всъщност, вие как бихте решили случая? Бихте ли блеймнали, бихте ли наказали Кейлъб или пък бихте, както направих аз, възнесли Александър или пък бихте го прогонили? Би им било любопитно да разбера и вашата гледна точка на нещата. Да, както казах, стига толкова от мен, ще се видим следващия път, а от тогава вие просто не забравяйте да бъдете все така готини. Чао, чао и до скоро!